Да бутам? Да, бавно, бавно. Тук е чисто бавка. Няма така да минем туалетните. Тук е едната туалета. Идем някакво друго. Ще ми мазне. И слаба работа. Да няма дето и връща. Така пяната почва. Сега ще напериш от пяната. Тук на 3 метра влизаш. Значи, да те помоля да пуснеш едната туалетна от клиентските да видим. Не, малко назад иди да ми... Да, ете. Оттам ли ще? Да, оттам. Това е данската. От Данска, знаеш къде съм там. Значи отивам до туалетните и то от капаш нататък. Там вече отива надолу. Наляво е тук. Тича са водата. Я посочи туалетна. Не е било. Ма нали от той ви тече, от стената, а тя е на гърба. Кухнята тече. Да, а тя нали на гърба на тези туалети. Тъй, Павка, ръгай да видим какво ще видим напред. Да, аз също исках повече вода да мине, да измие пяна. Някой че шмъли да пусне, да измие пяната, защото те може от ароматизатора нещо да такова. Тук е чисто. Тръгна, нали? Да, и къде виж. Бутай напред, като не ще е мимо водата. Да спирам ли? Не, остай да върви, остай. Дай. Ага, ево. Да. Ще те помогнеш. Значи дънчето иде тече отгоре, ние отпускаме. Има кривки, давай. Ага. Оп, ето тук. Той е смачкана. Даже, не, Тук има... тук е щупена травата, да? Не дай малко напред, малко бути напред. Да. Чакай. Едай. Къде тук е щупена, виж къде? Смачкана, щупена. На 10 метър 9,57. Да. Добре, бе, как мога да сложи този тънкостенни тръби, този блокпендер, бе? Давай. Тук да. Аз на. Да, давай. Тук е някакво. Той не мога минки, бе. Давай. Аз съм още. Давай. Виж как има комбат с травата, ли защо? Има. Тук според мен си оглавня. Давай, да изкарам до шахта, ако може да влезе. Да не вкараме в шахта. Лик ще го те плача. Оглавня. Да излезе в шахтата и да не се гъзим там. Къде, той е сигурно от другата туалетна, виж къде тръбата е. Я, Данче, там има ли кой да пусне клиентската? Там дето и вашата. Ще върви пусне туалетната. Не клиентската, аз се обърках. Разбрах. Персонал. Защото да не влизаме в шахта. Да. Въпреки, че тук може да е някой тръбот отгоре, дето се, защото те тук не са виждат. Поня ми каза, че са обединявали в земята. Тук е под земята. Да. Не, той от отгоре. Той на кой метър е? 15. 14, 15. Той ако е в кухнята, може другата дето се помни. Не, давай напред. Така че дойде нещо в страня. Не, нали?
да падне тръбата. Те каква тетка повезат и да те лъжи от там, къде гледаш. Да, просто съм забрал никакви видео, никакви стили. Праща ли я има и корени. Баци явно, че има и решила, ще бъде всяко корени. Ето шахтата наближаваш. Чакай, дай малко, дай. Чакай. Тъй тише, да не идва тук. И къде шахта, значи на 28. Взе шахтата. Шахта? Ето тук дали идва, имаш предвид водата. Да, я бъде пуснете вода. Той не знае. И той отива на другия. И къде е шахта? Значи на 30 метра. Ага. На 30 метра. Тъй човек вънка няма сода Не, вкарвам. отвънка няма смисъл. Тръбата е чиста. Значи точно е тук. Значи е тук спира. И тук където се забила ета с тръба, той марпуча оттам се опушка. И тук трябва да излезе. Защото горе-долу там едната джуда не можа да мине. С по-голямата. Ма няма пробита тръба, освен там на 10 метра. И то там, дето ти казвам, че може кал да идва. Любчи? Значи съм малко преди. Бутни малко напред патка. Да, чакай. Можеш водата да дойде отзад някъде. Да, ще я дръпнем. Надам да остане тогава някой чушмук. Любчи трябва да сме си, някъде вече трябва да сме на ръба. Там На сме? ръба сме, нали? Давай назад. Да. Чакай се назад. Да, избутай да, точно. Дай лекичко назад павка. Гледам се. Та чешма е тук да е спремнение. Не. И тук е те. Не. Никъде не може да излезе. Много горе. Гледаме отгоре. Аз гледам отгоре, защото тук тетка са беше паднала. Това е тези тетки, но като първат хартии. Да, то се забива от вашата тъй. пускай студената. Винада павка. Не било. Няма по-напред. Малко само да сме точно.
Пусти. Дай. Оп. Дай малко. Напред. Да. Сега, чакай да се го тръпна. Я се Чакай. отпусти. Оп. А той не лъжи, той не е ни потъпува. А? Той нада, бе. Надо ли? Нада, бе. Защото вие отстрани. И тук отгоре евентуално, ако идва туалетната. Ще я върви. Има нещо, но кой? Дай малко напред, съвсем малко папка напред. Има нещо, но кой? Дай. Дай малко напред. Дай. Пусти. Съвсем малко. Сега. Дай. Напред. Да, малко. Сега. Ево, дойде. Дойде, нали? Ето Е, къде е водата? От тази туалетна. На 14-тия метър. Той не интересуваше. Да, ето е най-интересно. Зато са били на срещата, да приема да си. Тук ти виж какво правим. Нещо надено, бе. Виж нещо каменен, ПВС. Той е слагал, може би, в каменина и надпирал по-голям диаметър тръба. Може да. Виждаш, парче камин до колко е? 1 метър. 10 метър. Няма 1 метър е дълъг каменин или повече. Ева ли? Точно където изчупен, той каменина е изчупен даже. И къде виж, къде е чупен? Аз там дето викам, че вадим кал. Ето, гледаем напред, там какво има отгоре. Не това ли? Да. Нищо Някакво мазно. злосто. Не. А? Не, бе, не. Сигурен ли? Да, бе. Той е важно. Не оттаем там. Някой сифон може да е. Някак Отгоре. да му ето и бъде. Има там един запушен подстиваш. Виж си навънка, да? Вече е смената с туалет.